Добре дошли в моя канал. Днес ще говорим за най-нездравословните храни в света. Докато някои храни могат да бъдат примамливи и вкусни, те могат да имат сериозни негативни последици за нашето здраве. Какви са храните, които трябва да избягваме, за да поддържаме здравословен начин на живот? Нека разберем. Тигани картофи, високи в калории и акриламини, които са свързани с повишен риск от рак, пържени в нездравословни масла. Захарни напитки, пълни с захар и празни калории, които допринасят за затлъстяване и диабет. Обработени меса, например бекон и колбаси, съдържат вредни консерванти и високи нива на наситени мазнини, увеличаващи риска от рак. Чипс, висок в сол, нездравословни мазнини и калории, често съдържа акриламини. Бяло хлебче, изработено от избелено брашно, бедно на хранителни вещества и фибри, може да повиши нивата на кръвната захар. Шоколадови барове, пълни с захар, нездравословни мазнини и добавки, предоставят малка хранителна стойност. Барове с мюсли, често високи в захар и преработени съставки, рекламират се като здравословни, но не са питателни. Пържено рис, висок в калории и натрий поради готвенето в масло, често съдържа преработени съставки. Диетични газирани напитки съдържат изкуствени подсладители, свързани с увеличаване на теглото и други здравословни проблеми. Фетучини алфредо, богато на калории и мазнини поради сметана и сирене, липсва хранителен баланс. Кукурузни хот-дози, корн-догс, пържени и високи в нездравословни мазнини. Хот-догът вътре също е преработено месо. Десерти от ресторанти, обикновено високи в захар, нездравословни мазнини и празни калории. Бяла захар, свързана с множество здравословни проблеми, включително затлъстяване, диабет и сърдечно-съдови заболявания. Нахос, високи в калории, мазнини и натрий поради сирене и пържени тортила чипсове. Белгийски вафли, пълни с захар и рафинирани въглехидрати, не са здравословен вариант за закуска. Крем за кафе, често съдържа трансмазнини и добавена захар, които могат да увеличат риска от сърдечно-съдови заболявания. Майонеза, висока в нездравословни мазнини и натрии, често съдържа консерванти. Крила бафало, Buffalo Wings, пържени в нездравословни масла и покрити с висококалоричен сос, високи в натрий. Тако купи, тако болс, често натоварени с калории от пържени тортили, сирене, сметана и мазно месо. Чеснов хляб, висок въглехидрати и наситени мазнини поради масло и бяло хлебче. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, моля, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате това видео. Така ще бъдете уведомени веднага, когато качим ново съдържание. Ще се радвам да чуя вашите мисли в коментарите, вашето мнение е много важно за мен. До следващото видео. Всичко най-добро!